В Несебър е традиция всяка година да се празнува Денят на Черно море, като се съчетават едновременно екологичните практики с весело шоу. Лошото време осуети желанието на децата от училище Любен Каравелов да почистят плажната ивица, но за това пък научните работници от Института по океанология Фритьоф Нансен във Варна им разказаха с филм за морските обитатели. Моята презентация беше свързана с подводния живот в Черно море, организмите, които го обитават, риби, раци, водорасли, които те в голямата си част познават, тъй като са деца от морето. На мен много ми хареса, много интересно беше, особено за морското дъно. Също ми хареса най-морския дракон. Учениците бяха поздравени от кмета на Несебър Николай Димитров, който им обясни, че освен хубави летни спомени и плаж, морето е и отговорност. Така в Деня на Черно море, без досадна дидактика, а чрез средствата на непринудената беседа, играта и филми, децата научиха много повече за морето, неговите обитатели и за отговорността към заобикалящия ни свят.